Не ми стояне, за втори път си тук, за съжаление, този път не си за, така, за добра тема, която да коментираме. Ще гледаме играта, твоята елиминационна битка, да ни разкажеш малко повече за нея, тъй като аз лично не съм бил там на терен да, да видя какво се е случило. Съм сигурен, че имаш какво да кажеш. Да, здравей, Томи, пак за втори път, надявам се, че те виждам. За битката ли? Да поговорим. Да, за битката. Да направо ще си пуснем епизода, гледам. Да, най-добре да пуснем епизода и да коментираме. Гледа ли тази номинационна битка всъщност, в която ние падаме, номинацията на Юлиана гледа, нали? Да, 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 гледах абсолютно всичко. Може би най-скандалната номинация, която съм гледал. Да, те още преди да се номинират, те се джавкаха постоянно, той с близначките, Сана Мария с Радостина. Доста грозни сцени, грозни епитети използваха. Скандални номинации. Абсолютно е така. Наистина, дето викат безначките, той непрекъснато се вкарва автогол след автогол заради голямата му уста. Доста така им хвърляше. Което не знам дали е много правилно. Ами, психоатаки от двете страни. И те искаха да го злепоставят и той искаше по някакъв начин да... Да ги атакува, да се защити. Точно така. Той е доста умело атакува хората, когато някой да каже. Между другото, използва хора от външния свят, както стана с Венцислава, той нападна децата й, което не е много добре. Хич, хич даже. Да. А за играта с монетките, какво ще кажеш? А сега сложи малка монетка, а сега не сложи голяма монетка. По принцип, играта с монетите беше доста трудна. За нервен човек като мене, аз се очудих, че успях да издържа до край, без да им падат монетките. Беше доста трудно, защото имаше и силен вятър. Както виждаш, почти всички правихме завет на стотинките, за да не падат. И повече стотинки бяха доста криви. Това беше игра за много спокоен човек, който може да стои без да мърда дълго време. Аз си мисля, че ние с Ваня скарахме малко късмет, че още в началото един порив свали монетите на кой, не си спомням, може би на Радостина и Пламен. Още в началото, прием на третата монета, духна един вятър и им паднаха и реално останахме 5 славяни на 3 матраки. Скарахме добър късмет тогава. Скарахме късмет, обаче терена беше еднакъв за всички. Вятъра също духаше и нашата монети, просто не успяхме да ги предпазим. Да. По-добре. Така. А монетите, както повечето са видели, те бяха такива огънати, всички бяха огънати и леко начупени и не такива. Да. За да може да го има елемента малко на късмет, това монетка ще се падне. Според мен това беше умишлено направено от продукцията, за да е най-де по-трудно. А, на Мария, тук е баси късмета, човек. Виж, някакъв монетите направо са на така, супер накриво, човек, обаче те сидят. Голям късмет. А мислиш ли, че тя е... симулирала това, че нали, е паднала. В смисъл такъв, защото Юлиан я обвини, че е паднала нарочно, не спряла да си пази. Ами, след като Юлиан отпадна от играта, тя наистина си махна ръката. Как е така, да. След това тя каза, че ръката е била изморена, но си мисля, че всички знаем, че тя да го направи нарочно, за да може да номинират Юлиан. Тя беше все тая. Да, не знам, аз си мисля, че не е умишлено, така честно, защото понякога движенията ти не са предумишлени, нали? Това, че се е свалила ръката, може да усетим, че няма риск да вече вятъра да има. Има го и това, че тя искаше да се докаже много на племето си и според мен, чрез тази битка, тя ако беше останала до край, щеше малко много да се издигне в очите на другите, но не знам, не мога да коментирам дали умишлено или не, но... Не, не си работа. Това, че загубиха, да. Гледам сега. Винаги като излиза този бар с името ти, пише морски спасител, но всъщност ти не е само това занимаваш, нали? Така, и доколкото знам се занимаваш с управлението на такива магазин за алкохол и цигари в Несела, беше поделял нещо. Имаме семейен малък бизнес, да, с търговия се занимават родителите ми и през повечето време, в смисъл целогодишно, аз съм си там и помагам. Върта се около обектите, стока носи и каквото имаха цяло. Сега знаеш за какво се сетих. Предната седмица бях в Несела. И на кръговото, там на влизане за Несевър, има една гума джиница. И влизам на гума джиница да сменям гумите от летни на зим. Да. И нещо си там чакам да ми ги сменят гумите. И човека идва при мен и вика, бе, много си ми познат от някъде. И аз така, сигурно ти играм волята, нали, участвам. Там и той вика, абе, аз познавам и Стоян Сантос. И виж колко е малък света, отивам в Несевър да сменям гумите и той се оказва, че човек там е твой приятел. Да, въпросът на човек се казва Бас Таври. Ние си познаваме, понеже аз работих точно до гумаджиница, там на цех за желязо и там работих при един приятел. И оттам се познаваме, да, и е малък света наистина.
Добре, че се запознавам с нея, добре, че те познавам. Физиономиста явно, защото те е познавам. Абсолютно. Пак не ме объркал с Март, защото имаме друга така случка. Аз мисля, че съм разказал в един от подкастите, в който карам си и за да избегна да ли босна един пешеходец, една кола се блъска в мен, едно такси. Отбиваме в Стърни, аз съм с тия с парковете, не знам да знаеш, тук в София може си не имаш такъв електромобил, само с една апликация от телефон. И си го наемам аз и отблъскат ме, както и да спираме отстрани да попълваме протоколите, само че колата съм ме освободил от апликацията и с някой друг може да дойде да вземе. И аз докато попълвам, нали, ушкин паза някой да не вземе колата, обаче в същия момент се появяват дни да успяват да отключат. И отварят колата и аз такъв стичам се тях, чакай, спри и почвам да им обяснявам каква е ситуацията, че не мога сега да взема тази кола, защото попълваме документи. И те сидят само гледат, така и викат, а ти не си ли Март от Игри на волята? И аз, не съм Март, Томас съм. Те викат, а, добре. И се заменаха, явно Март го харесва повече. Но как ти да е, бъркат на често с Март? Както и Март го бъркат с теб, да. Да. И моите приятели също, нали, казват, че доста си приличате. Така е. Хубаво, както и да е, дай да видим какво се случва с теб и с играта ти, защото е интересно много. Да видим. Тук всъщност ние си коментираме, че твоето оцеляване е много важно. Поне според мен беше изключително важно, първо защото си силен играч и второ защото ако ти паднеш, ние ставаме 4 човека, а драйките са 8. 8. В този етап ще бяха 8 човека. Какви са тия игри за 4 човека, пък те са 8. И затова е много важно всъщност ти да не изпаднеш, защото тук на сетне може би... Да. Има възможността да отстраня един от силните играчи. И да изравним малко силите славяни и траки, но за съжаление не успях. Кофти играм се падна. Играта започна, като я видя, като чу правилата, какво си помисли? Играта ми се стори доста интересна, с доста, елементи. Плуване с неркаряне на сърф, цепене на трупчета с брадви, откачане на пъзел, редене на пъзел, но преди реденето на пъзел ние си правихме много интересна пътека. Това беше най-изморителното в играта. Накефих се доста, но знаеш, че при реденето на пъзъл ще има сериозни проблеми. Там ти беше преценението. Там беше най-голямото преценение. Особено като си видял преди това какви тежки пъзели има. Да. Бе, сидиш с часове и си казваш, баси майката, аз как ще го наредя това нещо. Нормално да трепеш. С първият елемент е, точно трябва да хванете съпа и да го пренесете до водата. Което ти го хващаш през средата, както според мен е най-удобно, обаче Юлиан го влачи и там вече дърпаш някаква предина, което като цяло доста добре тръгна, поне според мен, но го хвърли съпа във водата наобратно, което ти изигра много лоша шега при движението по трасето. Целият този адреналин, в цялото това бързане, ми изигра доста лоша шега и обърках страните. Просто явно не се фокусира върху перките. Просто хванах дъската, фърлих я в морето, на която страна и почнах да греба. Виж, аз може би най-добре от всички разбирам защо си допуснал тази грешка, защото аз още в първата териториална битка бях направил една грешка, като бях взел грешните елементи от пъзела, точно така. И всъщност такива грешки са провокирани точно от притеснението ти, нали, да не объркаш нещо, отново притеснение, една пат, където мислила и накрая, нали, се объркал. Много добре разбирам защо си направил грешката, в крайна сметка няма безгрешни хора. Другото, което ще трябва да кажа е това, че съповете са надуваеми, защото това са надуваеми дъски, не са такива твърди. Аз съм карал такива, е много кофти, тъй като защото са кухи вътре. И всяка вълничка ги кара супер много да вибрират и да се тресат и да седиш прав на дъската. При такова вълнение е доста трудно за човек, който не го е правил. Ако бяха дали твърди, ще да е съвсем различно. Всъщност, сега ми разкажи за брадвите. Те са били вързани в някаква трубичка с много възли. В чувалче бяха, да, с около 7-8 доста добре стегнати възли. Един възел може би ни отнемаше около 2-3 минути да го развържи. Много сигурно бяха. Аз си спомням в една от игрите, някаква териториална беше, в която имаше супер ново плуване и пак развързване на края. От самото плуване от водата ти омекват ногтите. Когато се опиташ с ногти да го развържиш, направо ти обръща ногтя и ти причинява супер голяма болка. Така че... с ногтя почти невъзможно. Как беше с сеченето? Този елемент от играта, в който трябва да отсечеш дървото, за да стигнеш до въжето.
Имах стратегия, между другото, точно в този елемент от играта. Гледал съм по телевизията, по принцип организират такива шоута с брадви, с цепене на всякакви дърва и съм забелязал, че използват тази техника. Първо се удря диагонално на самата града, а след това удряш право точно и едно парченце просто се отчупва. И си мислих, че така ще става при мен, обаче не се получи. Явно не можах да... Явно нямам тази техника. Аз забелязвам, че брадвата е много малка, човек. Направо е като чекинка, виж. Брадвичката е доста малка и доста лесно се изчупиха. Даже и с една от брадвите, вече последните брадви, тя беше огъната и аз пробвах да разсека това дърво с оба брадва, което беше много трудно. Наистина, това ме забави доста. А ти си изчупил брадва, така не? Две брадви изчупих и... И смени. И трета, последна взех. И ми казаха, че ако и не изчупя, трябва да сглобявам сам брадвите по време на игра, докато Юлиан реди пъзъл. Той елемент всъщност ти трябва да наредиш някакви купчета, с които трябва да стигнеш до платформата. До платформата. После да ги върнеш. Да. Тегаво ли беше? Това беше, това беше най-измъртвената част от играта. На брой купчетата бяха 30. Ова. Тоест ние какво правим? Аптечка от 30 купчета поставя едно по едно, в които, нали, както се вижда, вървим върху тези купчета или бягаме. След което, като се направим цялата пътечка, ние ги вземем обратно и пак едно по едно ги поставяме на платформата, да може да се готови за редене. Това беше най-изморителното и кръста много ме заболя по едно време, защото постоянно има навеждане да поставяш, да взимаш купчета и да. А ти силно тук вече си казал, че си изгубил 100%. Защото той те води с... Точно, той вече ги е наредил, да, когато че си започва. Той има около 21-2 купчета, след което аз почвам. Аз поставям първото си купче и тук доста стопих предината му. Може би той ме водеше с едно 10 минути преднина и тук доста стопих предината му с тези купчета, понеже аз бягах, а той ходеше. Да, между другото и на мен ми направи такова впечатление, че рано ти като ставиш купчето, на връщане имаш възможността да се движиш бързо или бавно, кой както може, ти направо търчеш по тях. Да. Доколкото и на Юлиан, нали, той беше бърз, но така позабавяше се малко, доколкото да, ти скърчеш. Той по-лежерно го правеше. Аз дори на отиване с купчето държах го на страна и си гледах в краката, да не падна в купчето, защото правилата бяха само по купчетата. Ако падам и се връщам обратно. Се връщаш от начало. Да. Изгледаш особено. Между другото, от първите дни, в които така те видях и си получава колко килограма свали горе за участието ти в Игри на волята? Ами аз влезнах в предаването 79 кг. Първата седмица след плажа там загубих около 6-7 кг. След което тези килограми ги върнах обратно в резиденцията, понеже аз стоях 6 седмици там. Да, между другото. Значи там имаше храна на корем. После когато отивах в рибарската колиба, може би свалих около 2-3 кг. Така че от цялата работа съм свалил към 20 кг и повече. Да, тук като килограми може би не си свалил много, но мускулна сепарацията, маса, нали, вече точно не е така. Сепарацията, детайлите, фибрите ги няма. Тук съм просто един футболист. Много разпуснат, не знам, разпусната мускулатура. Мускул ми няма тонус и... Но това е нормално. Ти знаеш как и там нямаше фитнес, нямаше как да тренираме. Добре, как се подготвяш след като вече разбрах, че окончателно ще участваш в Игри на волята, подготвяш ли се по някакъв начин? Да, аз се подготвих доста сериозно. Защото и аз. Тук е момента да благодаря на моя кондиционен треньор Павел Колев. Той ми е бивш треньор по футбол. Поне сега не се занимава главно с треньорство. Той си е индивидуален треньор. Да, тренира малки дечица, големи хора, индивидуални, независимо футбол, ММА. Той прави подготовката на доста сериозни спортисти. Обадих му се, той с удоволствие прие предложението ми да ме тренира. Правихме с него дворазови тренировки на различни места. Бяха, примерно, сутрин ставам, аз правя индивидуална тренировка на плажа, бягам по плажа с плуване. Втората тренировка беше на стадиона, примерно на изкуствен терен, там се върсим изкуствен терен. Не всеки ден бяха едни и същи тренировки, някои дните бяха и с гуми, свързани с кросфит, да, с... Но за толкова може би не си правил толкова силово, доколкото издържливост. Абсолютно всичко правих, между другото, но повече издържливост наблягахме на кръгове, в които аз работих за време. Правихме едно нещо, което се нарича скоростна издържливост. Mm-hmm. Там е постоянна работа, опитваш се да си подобриш времето, опитваш се да достигнеш едни
времена, в които той ми каза, след като аз си държах дадени минути, той ми каза, че съм доста добре подготвен. Не съм доста тежки тренировки и в момента, в който аз исках да се отказвам, той ми позволяваше. Той ме мотивираше много и наистина бях адски подготвен, особено за изпитания, които изискват голяма издръжливост. Шибания пъзел. Пускай. Гаден. Ти го каза, шибания пъзел. Такова нещо, вижте само отделните купчета, примерно това. Ние нямахме наистина в началото идея къде ги слагаме. По средата, може би, на реждането на пъзела, ние разбрахме, че този елемент, този това кръгче трябва да е в центъра. Той е в центъра на стената. Тоест имаш две купчета, след което тогава почваш да редиш тези белите и над него има още едно или две купчета. Така днес не изглежда доста гъмно. Да, периферията, снатките тук, рамката не знаех от къде не съм да започна. Купчетата бяха доста... Ма това е много гадно, защото наистина, примерно, ето тези по принцип, триъгълниците май трябваше да бъдат тук в ръба, нали? Ами има и други триъгълници, които също в ръба, на края на играта, когато Илян нарежда пъзъл, то ще се види. Ето го и пъзъла тук вече нареден. Да. То човек, като ги погледне тия триъгълници, всъщност човек оттам трябва да тръгне, от рамката на самият пъзъл, но къде да разбереш, че тези триъгълници са точно в краищата? Какво е чувство да паднеш? Това е, може би, най-гамното усещане. Доста тежко приех загубата. Не ми се тръгваше, защото знаеш, че предстоят доста по-интересни битки и аз лично не можах да разкрия пълния си потенциал. Наистина можех да дам още на шоуто, можех да се бия редно с вас. Териториални битките бяха най-епичните за мене. Жалко, наистина много жалко. И да, ако беше победил в тази битка, наистина ще изпита страхотно удовлетворение от себе си, сигурен съм. Да. И вече ще да промени полюсите на играта. Точно. Тотално, защото траките без Юлиан са. Каквото удовлетворение изпита Юлиан, той наистина преди да сложи последното купче, извика, това беше най-трудният пъзъл ever. И това е така според мен. Това наистина си беше така. И той много се зарадва. Ево за което победим, наистина честно, с преднина, някакво кажем. Просто тази битка не беше моята. Сега се радвам да изпиташ ти удоволствието от това да победиш и да се върнеш, защото аз вече веднъж съм се връщал и... Знаеш какво е чувството? Човек наистина е страхотно удоволствие. Да си бил наистина на толкова да се тръгнеш от играта. Но не се почувства, нали, на 100%... При нас имаше една страшна драма, но... нали, пренадута за социалните мрежи според мене и да ти кажа честно, чувствах се щастлив, че съм се върнал, но не се чувствах щастлив, че съм премахнал Амелия Мира, защото там, докато бяхме вътре на линия, тя ме харесваше, в смисъл изцяло чисто като приятел и аз нея, симпатизирахме си, но виж съдбата къде ни отведе. Нещата се объркаха още в момента, в който други славяни ме изненадаха и номинираха Амелия Мира вместо тебе. Спомняш ли си? Да. Спомняш ли си? Когато аз номинирах теб, а те номинираха Амелия Мира. И аз бях става първата, като паде в кълчища. Да. И аз такъв сидя и викам, вау, what the fuck? Искаме играта, в която паднахме и гласовете бяха 2-2 за Амелия и Веско и аз изпратих Амелия. Да. Ако бях изпратил Веско на тази игра според тебе, в която имахте с Амелия, кой ще е да победи? Ами аз имам самочувствие за тази игра, която игра с Амелия. Питаш, ако се бях справил срещу Веско? Да. Ще е много интересно между другото. Кой ще да победи, не мога да кажа, но аз лично харесах играта. Веско ще да му е по-трудно да минава под... Веско е по-масивен, а винаги... Ще да му е по-трудно, човек. Да. Със сигурност. Аз ще съм пъргавелки. Вече аз не направи грешка, той дали ще да направи грешка, нямам идея. Да. Но ще да е много интересно. Ще да е много интересно. Така се случи, аз наистина не исках да изпращам и Амелия, но Веско ми беше една идея, нали, по-близо до сърцето. Да, естествено. Естествено. В смисъл, ти си беше близък. Надявам се да не ми се сърдиш за изказването ми, нали, с бат Веско и домата в ръката. Помняш ли си? Помня. Надявам се да не ми се сърдиш, че съм го казал с лоши мисли. Корно, няма никакви проблеми, то се прави една игра. Вече е просто на етап. Трябва да сме реалисти, това е просто за шоуто. С това ми благодаря ти много, че дойде отново. Разбира се.
се. Ние ще продължаваме да се виждаме и да поддържаме връзка, особено лятно време, тъй като аз съм... Лятно време да дойдеш да ме научиш да ми кажеш как се кара сън. Ще дойде. Ще дойде обязателно. Ще се виждаме лято. Благодаря ти.